Карлос, отпиваш кафето. Що не чай, що кафе? Да се дигна малко. Да се дигнеш малко. А разрешени ли са ти там Red Bull и другите напитки? Те са ми разрешени, ама избягвам да ги пия много, но не са много полезни. Добре. Господин Илиев, добър ден, здравейте. Добър ден на целия Червен бряг и околията на Горник, Реселец, Пети квартал, Чумаковци. Имаме ли друг 17 годишен световен шампион? Мисля, че Себделин Маринов и той на 17 става. Себделин Минчев, май. Не, Себделин Маринов. Един от май Себделин Маринов, Асеновградчанина. Той дето беше дигнал първи... Не. Първи е Стефан Топуров. А, Стефан Себделин Топуров. Маринов. Теглото си. Само, че не прави световен рекорд. Карлос прави световен рекорд. Карлос прави световен рекорд. Четвърти световен рекорд. Мерси. Което е по-важно, че световен рекорд не прави всеки. Мисля, че 21 век България няма световен рекорд. Нито един спорт, не само щангите. Нашия е първия. Така мисля аз. Мисля, че е така. Честито и на двамата. Откъде започна нашия разговор? От Ташкент или от Червен бряг? Искам много внимание да отделим на Червен бряг, какво ти даде, какво ти взе този град. Но дай да почнем с последното състезание. Ташкент, само преди месец, мисля, че беше 12 декември. Беше подготвен, личеше си. Доста подготвен бях, да. Бях отишъл за титлата. И на тренировка имам доста по-големи резултати от тези, които давах там. Но свалях малко килограм и не можах да направя каквото съм правил в залата. Колко дигаш повече от това? Еми на изхвърля имам 175, а на изтласка имам 215. А, 215 чак, охо. Сега направи двобой 374, нали да. Така? Достатъчно. Кои ти бяха там съперниците? Един иранец, мисля. Иранец, молдовец и да. Третия не го помня. Сериозни ли са? Еми, не бяха най-сериозните ми съперници. Има и по-силни. Що ги нямаше в Ташкент? Скриват се от време на време или? Еми, италянеца не знам защо не дойде. Въобще Италия нямаше ги на световното, а Китай поради мерките за COVID ги нямаше. Но ще се срещнем сега на световното тази година, която ще бъде в Китай, най-вероятно. Кога? Кой месец? Октомври, мисля, че. Господин Илиев, да разказваме, Илиане, кои са най-силните страни на това момче? Психиката. Много силна психика има това момче. Не толкова физика. Психически много силен и... Какво означава психика в штангите? Преведи ни го. Тоест всички дигат тия тежести, плюс-минус, да кажем. Не всички. Значи сега силовите показатели, примерно клекане, тяги, силови упражнения, няма голяма разлика от другите. А на дигане дига повече. Много умее да се събира и знае какво си иска от него и го прави. И... Браво. Това е другото, което нали знаеш. Бог някой път чрез такива хора показва, че съществува. Това не е нормално, дето го дига. Сега са други времена, това анаболи няма сега. Давам пълна гаранция. Добре. Ще говорим и за това. Българските штанги страдат и все още страдат. Значи, като име от психика и Бог е дал много. Да. Боевски също беше от нашия регион. Той е от нашия... Боевски има там са други неща. Той беше също така признат като едва ли не емблемата на столните штанги. Томаш Аян го обичаше. Атлет ли е, Карлос? Атлет ли е? Като атлетическа така, като постановка. Както се съблечем, ще видите. Вау! Като Аполоне. Аполон от Червен бряг. Така, откъде си там от Червен бряг? На коя улица живееш? Така? Ние така се питаме там. Коя улица си? На Калуян. Калуян, къде беше? Лунгоз. Лунгоза. Да. Браво. Давай, разказвай за родителите ти, особено той случай, че си роден в Париж, пък тук медиите, даже аз направих забележка на Инес Павлова, викаме, то Червен бряг, тя проверила и казва, не е Париж. Еми, родителите ми, баща ми живееше в Ливан, когато бях малък. Да, ливанец е. Да, отгледан съм. Как се казва? Хасан. Добре. Отгледан съм от майка ми, баба ми и дядо ми.
Представи ни ги, кажи майка ти как. Майка ми се казва Поля Иванова, дядо ми Лазар Цонев, баба ми Майя Цонева. Добре. Вашите са разделени или са заедно? Разделени са от доста време и така. Държиш ли връзка с Хасан, с татко ти? Не, държим връзка. Ама знае ли пък, примерно, че ти световен шампион? Знае, да. Добре. Какво за Червен бряг? Къде учиш там? Как се Илиан ли те откри или... Еми, аз открих залата сам, защото той просто ми придърпа интерес, защото се занимаваше с мен много, което е доста важно. Един треньор трябва да подбуди интереса на състезателите, за да се задържат. И аз отидох в залата и точно така и стана. Запали интереса за щангите в мен и вече 8 години и малко тренирам. Браво. Слушах тази история в Спортна джунгла, един от най-хубавите подкасти на колегата Огнян Георгиев. Няма момче от Червен бряг, дами и господа, който да не е влизал в залата. Аз там съм играл волейбол. И изобщо, какво състояние тя? Беше така на ръба, беше така дживнали. Кмета ли сега доктор Костадинов, предишния Вълов? Мисля, че се грижиха от време. Грижат се, да. Значи залата, че за Червен бряг, община Червен бряг, последните 10 години, ако не общината, няма да има спорт. Държавата беше абдикирала. Така, даже такъв талант и те не са го видяли, не е подкрепен от Министерството на спорта. От... Министерството на спорта подкрепя талант вече като се реализира на мъже. Преди това никой... Трябва да се клубът и се оправят. Та, имате спонсор? Еми, спонсора се казва община Червен бряг. Браво, да ги поздравим. Стоен шампион. Не сме имали стоен шампион там, в този град. Какво представлява, Карл, с твоите тренировки? Еми, тренировките сами, имам обща физическа подготовка. И повечето упражнения са изхвърляне, изтласкване, тяга, клякане, гърди, клякане, гръб. С много големи тежести или с по-малки, или загряваш и тръгваш от... Еми, два пъти в седмицата правим максимално колкото мога. През другото време, така наречените работни тежести, примерно 10 кг под максималното и работим на тях, двойки, тройки. Кои са ти най-силните качества? Казахме психиката, обаче в самото, вече там. Еми, психиката движения... най-много ми помага, защото аз въобще нямам... Като отида на състезание, мисля само за състезанието и как трябва да стана първи. Целенасочен. Да, целенасочен съм и изтласкането ми е по-силното движение, на изхвърлянето. Пак не ми е слабо, но изтласкването ми е... Там имаш повече резерви, така може да кажем. Да. Изхвърлянето. В повдигането как си? Що е изчезна това хубаво движение, повдигане? Защото правиш травми в кръст. Ми, повдигането аз не го правя много често, иначе и в повечето упражнения нямам кой знае колко силни резултати. Не правим точно резултати. Повдигане, ние си правим рамен на преса. Защото повдигането то е опасно, защото си цялата тежест остава на кръста и се получават контузии. И то е много тежки, затова го махнах. Господин Илиев, Илиана, кои са най-големите български щангисти за всички времена? Най-го сравняват с Наим, след малко ще поговорим. Ми най-големите. Най-големият е Янко Русев. Той си е доказан. Асен Златев. Наим не е българин. Той избяга. Трикратен олимпийски се пак е разен. Трикратен олимпийски. Добре, но сега как да го таксуваме? Българин ли, турчин ли? Аз го таксувам. Като... Трябва да е българин, защото тук е създаден. Той в Турция поддържаше само. Българска школа? Той е най-големия, де-факто. Виж, другия Халил Мутлу не мога да кажа, че е българин, примерно. Той е вече продукт на по-скоро на турската школа. И тук е спорен въпрос, но... Може, ние знаем много работи, които не са да се казват. Така ли? Защото Хубен е голям талант, просто тук е бил пренебрегван. Един заради други. Да, то това е масово. И при гимнастичките така съм чувал. Едните стават, другите не. И той затова е отишъл в Турция. Но това са... Сега, те някога имаше много щангисти равностойни. Иван Абаджиев. Той така решил. Карлос, звънят ти от Ливанското посолство.
и ти казва тела да дигаш за Ливан. Какво мислиш? Ми за това сега... се случи, ако това се случи, тук ще имаш. Сега ще отказ, защото съм доволен от, от страната си, от треньорите, от грижите за мен, от финансите, защото и те са важни. Mm-hmm. Кои хора ти помагат? Дай да ги похвалим. Казахме ми... общината. Други сега, вече си световен. Илиан Илиев, треньорът ми, много ми помага, ако не, той... Дебют направи през... Не знам. Илиан, ти се грижи за него башнински или... И, и... сега това са си наши работи. Да. Ми грижа са... Аз всякак. Съм... Той сега каза, няма баща. Аз съм, не само съм го тренирал, ми съм се стремил да го възпитавам. Браво. Защото той все пак е малко пакослив ученик. Това, нищо му няма. Е, нищо му няма. Така. Това са си наши работи. Да... То, това си ми влиза в задачите. Добре. А, имаш ли фенки, фенска маса, инстаграма ти? Нещо не си го развил, разгледа го. Слабичко. И, имам, да. Слагай, поствай. Добре. А, дайте още, още за тренировките. Интересуваме как един штангист става много добър штангист. Дайте да обясним на хората. Те, те виждат само вдигането. Почти не виждат самия спорт. Еми, истината е, че просто много, много тренировки. Много тренировки, силови тренировки, които са много тежки, с штанга, който е тренирал, знае за какво стана въпрос. Mm-hmm. А, болки постоянно, които трябва да се преодоляват, да се преглъщат. Ти в коляното имаше проблем? Да, аз имам... Какъв? Имах разкъсани мускулни влакна на залавното място и в процеса на възстановяване десния ми крак остана по-слаб до ден днешен. Не мога да го възстановя и често се връща болката, и защото другия ми крак може да поеме по-голяма тежест, но този не може. И някой път може пак да се получи разкъсване и така. Десния как участва, с него правиш в, в изтласкането? Те и двата крака участват, да, да, обаче, как. А, нали, както казах, левия може да стои на еди каква си тежест, но десния някой път поддава, което ме спира и от тренировъчния процес, някой път не мога със седмици да тренирам и така. Вече почват и въпросите, които идваш. Започна си на 9 години. Как? Съответно по методиката, за, като за деца. Как? Почва и... Сега моята методика е малко... Кажи, ти си направил световен шампион. Според мен, колкото по-рано ги почнеш и то с истинска тренировка, толкова по-добре. Тя му става генетично. Такова, така, така мисля. Може да не съм прав. Имам и други момчета, сега върват по неговия път и мисля, че ще излезе направо. Кои, кажи имена, да ги чакаме. И той има европейски шампион, Ангел Георгиев на 15 годишните. Има и има, ще се чуе. Има едно момче в пети клас, тласка 73 кг. И тежи 40. Какво да говоря? Вау! Но това са... И той ли от Червен брег? Всички са от Червен брег. Станаме град на Евола. Какво мислиш, Иляне, за, за Абаджиев? Абаджиев за времето си е велик, но на днешно време с методиката на Абаджиев не може да съществува. Абсурд! Никой кое има... беше, да кажем на слушателите, кое беше и на зрителите, кое беше спецификата на неговите? Много тренировка. Да, повторяемост. Която сега на този етап не може да се осъществи, защото няма това възстановяване. Няма какво да говорим. Mm-hmm. Другото, което някога имаше с България, сигурно 10 армейски клуба, войници. Този войник му е в ръцете, мога прави каквото иска с него. Денонощна тренировка, като не слуша в Грудово. Сега, системата. Сега има 10 човека, штангисти, от които двама, които могат. И, и въобще съвсем друг начин е. Свободна на България, ясно. Съвсем... Не ме Карло сутра казва неща. И... Неща и край. Не мога да пратиш Грудово. Да, никой не мога да послужи там. Като послужи 2 месеца и... Нещата са много по-различни. Всеки за времето си. Това никога не може да се приложи вече тази методика на Абаджиев. Нито няма как да стане. Световният шампион по вдигане на тежести Карлос Насар не гостува и неговият треньор Илиан Илиев.
Както справедливо за отбеляза и Илиан, новия век ние нямаме световен шампион. Не, ние имаме, България има, мисля, че 21-а година има един щангист, да, световен шампион, Иво Ангелов, на борбата стана 13-та година, mm-hmm, и не помня Детелин Делаклиев, мисля, че стана по бокс. И Карлос е четвъртия. Mm-hmm. За 21 години 4 има. Като световен рекорд, пак го казвам, да, мисля, че никой българин, българка не е поставил световни рекорди 21 век. Значи този световен рекорд е голямо постижение. Той е в изтласкването? Мъжкият, да. Мъжкият. Той е в изтласкването. Кой го държеше преди това? Ухия Джун, китаец. Той мисля, че вече приключи кариерата си. Ти го цитираш като твой идол, да. Да. Той беше легенда на 8-1. Дълго време нямаше кой да го победи и сега мисля, че щях да го победя. Так, браво. Аз мисля, че Ригерт беше на 8-1, ако не се лъжи. На 90. 8-1 и после 90. 8-2 и половина после 90. Колко са сега категориите? Какво стана със световите? Да. Мисля, че защо са тия процеси? Ими, защото те са навсякъде. Искат женските штанги, борба, бокс, за да ги изравнат категориите, олимпийските категории, примерно 5 мъжки с 5 женски. Сега беха 6 мъжки, 4 женски. Сега ще ги правят равни. Так, те това е някакъв такъв, не знам. Колко тежиш сега, Карлос? 85 кг съм за сега. Че трябва малко да свалиш, ако от такава категория. Не, аз сега ще качваме в горна категория. Аха, кои те чакат там? Ми ще бъдат, същите, понеже сега 81 категория, на която участвам сега. Да. И вече няма да е олимпийска категория, няма да има тази категория на Олимпиадата и евентуално се ориентирам към следващата 89 или... Ти си длъжен да се ориентираш към нея. Защото иначе трябва да свалят 10 горници, 10 кг горници на състезание. Добре, какви бяха отзивите от ръководството, да кажем, първо на спорта? Тогава май имаше временен министър. Или не, не, да, получих писма. Да. Оценяват ме хората сега. От кой министър получи? От Кузманов или от Кузманов? От Кузманов, който е. Тогава беше. Да. По Олимпийския комитет, уважават ли те, наблюдават ли те, показват ли респект? Стефка, Белчо Горанов. Еми, не съм получавал от тези хора писма, нито са свързвали с мен, но... Интересно, аз бих веднага да те поздравил, помогнал или поне изказал... От Министерския съвет мисля, че имах писмо, да бъда точен. Браво. Все пак има. Българската федерация по вдигане на тежести. Какво става сега там с нея? Тя имаме ли официално? Господин Колев приключи ли или той продължава? Там вече никой не знае какво става. Неделчо Колев бившият обжалва, да, обжалва. Новия не мога да влезне в длъжност. Стария, не знам, не знам какво става. Знам, че да не пречат на работата само. Mm-hmm. За сега не пречат. Да, а помагат ли? Ми, вижте се, последните, особено 2 години, работи са правилно. Дават се пари, лагери, най-важно, че има лагери. Добре, за националния отбор, за ролята и на Иван Иванов в твоето изграждане, ще поговорим след новините в 13.30. Тогава отваряме и телефоните, дами и господа, и ще очакваме вашите обаждания. Ще погледнем и към социалните мрежи и въпросите, които имате към Карлос Насар, един млад българин, само на 17 години, вече световен шампион, да стъпиш на световния връх. Това си е много, много голямо постижение. Това е Дарик Радио. Продължаваме с музика. Новините в 13.30 и пак сме ние.